Здравейте хора, аз съм Арбос и както виждате аз съм доста напред на Brawl Stars, 3600 купи, но аз вече спрях да игра, затова ще направя един малък анбоксинг, което общо за това ще е видеото. Тук е на кавина. Ще сепна, защото ги познам те. Тук е реджет. Така. Добре. Да, ето... Вау, любо е стана. 6000 купени. Да, аз не играя от толкова много време. Опа. Да, много ясно, той има тик. Аз не го нямам. Няма нищо ми се пане, но нека да отваряме. Първата кутийка да видим, че нищо няма се пане. Едно, няколко тикетчета да изиграме. Няколко Team Rumble. Но тикетче поне за един Team Rumble. Тикет? Тикет? Yes, едно тикетче. Но бролер! Yes, бе! Карал, най-сетне, врато! Нов бролер да се пане! Вахно, в кой ръка съм! Хора, от толкова много време не ми се пада нов бролер, че направо yes, точки за Карал и още едно тикетче. Хора, аз мислех, че този епизод ще е адски кратък, ама ще е дългичък. 45 няма да има нов бролер. Оприм, нещо го обгрейме. 5 тикета, леле, кара, супер. Хора, вижте ми, 16 бролера, вижте колко купи съм. Вижте колко купи съм, вижте, вижте един мой брат. Може би, аре, социал. Валполе, да. Тук колко бролера вече има. 18, кой има нови? А, тик. Върни, че тик му е нови. Значи, той има с 2 бролера повече. Аз ако имам още 2 бролера, още един бролер и ще взема тик, което означава, че да, тик е доста троен за игра, обаче, според мен. И поне ни се падна Карал, мале аз как се шокна, защото хора, това нещо просто не ми се е случило толкова много време. Хора, ако искате ми вярвайте, от поне... Когато излезна Биби, два дена по-късно Пени и от тогава съм нямал нов бролер. Смятайте хора, смятайте толкова много. Ами добре, аз съм много доволен, не мога обгрейна. Имаме 7 тикета, ще изиграем една игра с по 2 тикета и една игра с по 5. Адски съм доволен, дадоха много тикети и нека сега да поцъкаме. Аз вече мисля да... Да се развръщам отново към Brawl Stars, щом така ми се падна Карал, ще го вдигна 220 купи и да. Общо взето Карал не съм го играл, но аз играя доста една игра като, в смисъл Brawl Stars, само че хак и там се упражнявам с някои бролери. Примерно Карал, то е ясно, че на хака ти е най-лесно, защото си с ботовете. Хора, преди да заснема това видео, имах една кутийка от New Event-ите и да, всички сме Call of Range, което е много лошо. Трябваше да взема колата просто. Оп, не го ланшотнах ли бе? Мисля, мога да го ланшотна, но не се доближих. Да, хора, преди да запиша този клип, направих една игра, навзех 270 токени и ги отвоих, защото аз си купих преди оферта за токен W 1000 и се ми се падат нови и сега тук 200, всеки път ми се увеличават и от чопа имах токен W, не съм сигурен дали съм ги взел, но май съм ги взел и направих тези 6 кутии, имах 270, значи това е 540 и от Life Event-ите имах още една кутийка, значи опа. Още една кутийка и там ги направих вече 6.
Опа. Не. Мага би си супер, бе. О, фак, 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 фак. Това беше тъпо, но ако бях умрял, по-добре да бях умрял. Мале. За какво гна? Не, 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 не. Разсеях се. Фак. Аре, бе. И да, и взех стар токена тук и направих бигбокса. И реших, щом има бигбокс и малко малки кутийки, и реших да заснема клипче. И мислих, че ще 3 минути, а то ще се окаже доста по-дълго. Който съм доволен. Така. Целта ми е поне тук с двата тикета няма да ме много яд. Поне 4 минути, като гледам какво става с това Примо, как се използва ултимата за един рендж герой, за един с пистолета. Това трябва да си толкова тъп. Понякога ми пуска толкова тъпи. Да, не е зле да дойдеш да помогнеш, защото... Виж какво става, брат. Е, отиди сега! Няма и 3 минути да оживеем, хора. Вижте го! Не. Когато играя с идиоти. Не бе, за какво си използва ултимата, бе? Те... Есено сега си използвам ултимата, аз чупа всичко. Още една минута поне трябва издържим да взема към 50 тикета, бе. Към 50 токена. Тук бул не е полезен с ултимата, но е доста полезен с демиджа. Аре, бе. Да. Къде... Да, оцели сейфа, брато, между тримата оцели сейфа. Добре, бе, за какво си скъпиха и двамата ултимата? What? Това колко бързо стреля, бе. Това се едно някаква като Джеси. Аре, бе, още 20 секунди. Не! Пази сейфа, бе, по-добре ти да умреш. Добре, куши. Хора, нещо не ми се качват клиповете на Fortnite, не знам защо. Ехе. Добре, как, за какво го правиш, бе, брат? Ох, мързи ги да... Добре, 4 минути, можем ли 4.5, защото мисля, че през 15 секунди ти се покачват малко. Ясно, то стреля, това не... Добре, бе, аре, бе, всичките ли по-малкото работи ще биете? О, не. То няма да можем и 25. Не, да. 23, то с такива само танкове. Кой колко? 48. Не, да, към 50. Еми, да, общо за това. Та, сега ще го направим по 5. Няма игра с това. Няма да игра. Имаме кара вече, няма просто. Кой да игра? Кой да игра? Ара, бе, така. И пет тука мисля, че 100 токена са ни в кръпа вързани. Значи към 3 или 4 кутийки още. Страшно ги запас. О. Да, когато си взема рендж герой, ще пусне рендж герой от другите. Добре, защо? Взех си рендж герой и той пусна някакви бахти малните. Ако бях си взел була, ще ме пусне с 2 елпримото сигурно. Поможет. Нямаме никакви хилтове да защитим. Значи никакви кърпавързани 100 токена. Даже 50 дали ще вземем. О, аз го цели. Какво? Аре, елата. Той се хилна и също. Не! Аре, нещо много лагва, хора, не знам защо. Сега защо не отидеш да го пазиш този, а седиш при мен? Хубаво от сега да си зареди ултимата, нашата тара избяга. Надявам се поне при боса да отиде. И да, и не е много хубаво така да става с сейфа в началото. Джеси е добра тук с колта, ма тарата. Не е много събере всички при сейфа.
Добре, не разруших нито една стена, ама той разруши малко. А, търрата ни умряла. Да, горе-долу добър сложен турет. Да. Никакъв шанс. Не имаме туретче тук, което ще ни е като нещо като малък четвърти бройлер. Но тези малките досаните, никаква идея как ще ги спираме. Ма никаква... Аре, бе! Добре, тарата, за какво на танки? Толкова да танки, тя има почти като на шири живота. Даже по-малко. Тя ширито е се води като танк, ама нищо, че има много малко. Горе-долу за танк, много малко живота. Горе-долу като на Дарила. Хора, чакайте, че се почесвам. Защото много нещо в окото. Видя, нищо. И в другото почна. Добре, другото го прави. Вас това не ви интересува. Да. Не, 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 не. Никакъв шанс. Не, фак, брат. Фак. Никакъв шанс. Дали 3-4 минути ще издържим? Аре, бе, Джеси. А, ясно. Тя не и се зареди нищо. Нищо няма ми стане. Ще гледам го кайт на този робот. Не, бе, никой да не... Ела, бе. Не, бе! А, не, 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 никакъв шанс, 4 минути. Никакъв шанс. Идват ли от нея малките, никакъв шанс просто. Аре, бе, брат, танки, тъпя сейв. Ето ги. О, добре, справихме се с един, как ли ще справим с два? Добре, вече тук ултимата ще ми е нужен, за поне 4 минути, които искам да издържа. Ето, примерно за то. Къде го пускате ултимат, не мога да разбера. Добре, 5 минути издържахме. Оле! Това ще умра. Аре, бе, Джеси, това турета не мога оцели. Мале. Ако оцелеме 5 минути, нищо, че това е невъзможно. This is too easy, много easy. Направо. 4 минути и половина ще издържим ли? Аре, бе, 8090. Справете се с те малките. Аз ще го кайтна този робот. Не, не мога го кайтна, ако така прави. Ала, бе, дебел. Не, ела тук. Ела тук. Ааа, как ще кайтна всичките? И 51! 54, 55, 56, 57, 58, 53! Най-тъпия късмет в живота, брат! Най-тъпия късмет! Не можа да му оттанкиш малко! Стига, сега ще получам... Можеше да е 150 явно. Ама тъпата Джеси много ясно, че трябва да не се навре в работа. Добре, поне 4 съндъка. 3 секунди, нита поко. 15 барли биби. Карал, още токен дабл. Поне ми се върнаха и нищо не очаквам. Да, 30, пени вико. Еми, тук бяха ужасно обаче. А, така. И ето го Каралчо. Добре, ще изиграем една игра на Soul Showdown, както го видя. Не скоро. Добре. А, да, може и ако... Ако изигра две игри, може и да го направя. Не, наша игра ще е, защото не си игра толкова много.
А, Джон Бриф, базикаш се. Не, фак. Точно това не трябваше да го правя. Не. Ти базикаш ли се, брат? Ти базикаш ли се? Базикаш ли се? Опа! Аре, чао. Заби наляво. А, така. Хало! Не, не, няма да гони мене. Няма да гони мене. Мечтай си. Опа. Вау, колко малко демидж правя. Оп. Ебой. Много е яко такава, брат. То ми бърва от всяка какво да направя. Не знам как, но не ми е чак толкова лесен. Не ми е много труден. В смисъл по средата, не. Мога горе да му разбера. Ми да, хора, това мисля да е всичко за този епизод. Ако е така, преснете лайка. Ако ви е харесал, преснете лайка и се абонирайте за мене. И да... Оооо! 7 лео бул. Yeah, boy. И да, хора, лайк, subscribe, bye-bye.